Елица Баракова, изпълнителен директор на фундацията Бикоз, сега е при мен, с която ще разговаряме за дарителските кампании. У нас здравейте! Здравейте на вас, на зрителите! Да започнем с една прясна новина. От вчера фундация Бикоз заедно с ново начало на BG4UA стартира 6 нови проекта. Може ли да ни разкажете малко повече? Да, инициативата BG4UA се обърна към фундация Бикоз в началото на войната в Украйна с предложението и направихме заедно тази дарителска кампания, която в момента продължава да набира средства на платформата BG. Има набрани почти 600 000 лева и цел за сега 250 000. Като очакваме, че и още нещата могат да се променят, защото всички виждаме колко са динамични. Като първа стъпка на BG4UA, те станаха много известни, технологичната общност, обединението на големите асоциации в технологичния сектор, с платформата, която направиха за евакуацията на украинците и после предадоха на правителството сега България за Украйна, тази платформа, която ни информира за състоянието на кризата и настаняването, дава възможности за търсене на работа и въобще свързва българите с украинските бежанци. Първоначално беше разработена от тази доброволческа инициатива, която после премина в дарителство. И обявихме съвместен конкурс, в който тази новина е втората. Първо бяха одобрени 2 проекта, 6 проекта и очакваме другата седмица още, може би, 10 проекта да бъдат одобрени. До 4 май беше срока за конкурса. Получихме над 70 предложения от граждански организации, неправителствени организации, които вече на терен работят с бежанци. Така че парите помагат на организации да ги облекчат доброволческите им дейности в момента, в който те вече работят с родители, с деца. Дейностите са, например, във Варна, в хотелите, преподаватели работят по 14 различни теми с децата, които са настанени в хотели. В SOS детски селища в Дрен започва от следващия месец занимания с настанените семейства там. В София, близо Търговище в Ястребино, в комплекси, в различни места, където има настанени такива групи. Нашите колеги от неправителствени организации, ползвайки своите методики за работа, социална работа с бежанци, с деца с увреждания, имаме проекти с деца, които са претърпели травма, каквато е войната в Украйна, работят техните специалисти и психолози, и педагози. Много от тях включиха украински преподаватели, така че децата се занимават и на своя език, и на руски, и на български се обучават. Така че това са едни първи стъпки, които нашия сектор прави, за да както ново начало на BG4UA си постави за цел да направи така, че украинците са добре дошли в България. Забелязвате ли ръст на дарителската активност у нас от началото на годината? След като COVID 2 години държа дарителите постоянно на штрек, сега преминахме сякаш от една криза в друга. Дарителите отново се активираха, дарителските платформи отвориха, ние имаме над 13 различни дарителски акции на колеги, които събират в момента пари. Хубавото е, че инфраструктурата за дарителство съществува и колегите от социалния сектор също много, много бързо реагират. Примерно кризисен център, като има свободно място, веднага го отваря за бежанци. И също така бизнесът, освен дарения, както и в предишната криза, участва с много доброволци. В платформата BG пък фирмите имат възможност да правят кампании, които са специално насочени към техните служители, така че имаме няколко кампании, в които фирмата заедно с служителите събира пари за определен център. Освен с пари с доброволци, бизнеса може да помогне и с помещения. Ситуационните центрове, които виждаме и такива кадри, които приемат на ден между 100, 200, 300 украински семейства в София, в Варна. Имат нужда от помещения, от складове и от
така, до удачни помещения, в които да продължат работата си и след лятото. И тази помощ е абсолютно безценна и се оцени от, оценява в щаба от правителството, от което очакваме следващите стъпки, за да може тази дейност да се стабилизира и да не разчита само на дарения. А забелязвате ли да се увеличава желанието за доброволчество и към другите кампании? Да, всъщност нашата дейност на фондация Бикос не е само по кризи, така че ние работим за дарителство и доброволчество през цялата година и в момента сме в още една кампания, която е свързана с участието ни в един проект, финансиран по фонд Активни граждани България. В него даваме възможности на по-малки организации, които досега не са правили доброволчески и дарителски кампании, особено онлайн, така да получат от нас подкрепа, обучение и първи и подтик на техните кампании. Така че в момента, освен кризисните украински кампании, хората подкрепят и, защото животът продължава, най-разнообразни кампании. 9 организации във втория акселератор на нашия проект «Информиране, ангажиране, успех» продължава с тях. Те са най-различни. В екологичната организация «Зелени Балкани», която е известна с връщането в България на почти изчезнали, на изчезнали видове птици. Сега продължава с спасяването, връщането на черния люшояд в България. Нещо, с което аз лично се чувствам много привързана, така, тъй като беше един от първите проекти, когато започнах работа в организацията. Две организации в Димитровград и в Бургас, в Деметра, се занимават с деца, които са на разведени родители или има случаи на домашно насилие, и работят с децата, които са в такъв един много труден момент от живота си. Техните психолози имат нужда от подкрепа. Изграждаме също пространство за деца с увреждания да творят и така да развиват уменията си и усещането си за околната среда. Любим проект също така в Балчик, първия извънобластен град Коткодон, както те го наричат малките големи, организацията там ще създаде. И организацията «Малките стъпки» пък работи за гражданското образование на децата. Те работят в едно училище извън, в едно малко село. Знаем всъщност всички последствия на живота ни сега. Неумението да вземем добри решения, да се ориентираме в ситуацията, сякаш се коренят в липсата на достатъчно добро гражданско образование и възпитание, което да получи децата в училище. Така че се надяваме на успехи на тази инициатива. Те търсят дарения, а доброволци им помагат с комуникационна помощ. Така че всъщност всеки от нас може да помогне, освен с дарения, и като просто разпространи техния апел. Много голяма е нуждата тези по-малки организации да стигнат до нови хора, не само до своите собствени аудитории, и акселератора им помага за това. Да направим още вълнички в повърхността на обществото. А има ли отлив от другите кампании заради кампаниите, които са създадени за бежанците от Украина? Ами, безспорно има отлив, защото дарителската общност е пак една относително постоянна и по-бавно се увеличава в България, отколкото ни се иска, но по кризи винаги се включват нови групи дарители, така че имаме увеличение на дарителството в хора, които традиционно не даряват. Така или иначе, хората, които са приели, че дарителството ги прави пълноценен човек и е част от живота им, даряват както за критични ситуации, така и за каузи, които са близки до сърцето им. Но все пак мнозинството в момента, абсолютно разбираемо, вниманието ни е насочено на там. А кои са по-активните в каузите, компаниите или индивидуалните дарители? В България като обем на даренията, безспорно повече идва от компаниите, което така показва все още недостатъчно развитата ни дарителска култура като общество, тъй като в държави, където дарителската култура е много добре развита, обърната обратно пирамидата. Много повече хора даряват, не повече като брой, повече като обем.
Но тази тенденция все пак се обръща през последните 20 години, защото добре ги помня. Все повече хора приемат това поведение за себе си и така или иначе наблюдаваме там растеж. Докато при компаниите също така има растеж и развитие към по-стратегическа социална отговорност, към социална отговорност, която е обвързана с най-ключови теми в обществото и с осъзнаване точно на критическа. На ролята на компанията, която има чрез правенето на бизнес и чрез дарителство като отговорност към обществото, така че и те развиха своя вътрешен капацитет, което в преди години нямаше. Но разбира се, ние все още се развиваме в тази тема. А променят ли се нагласите към корпоративната социална отговорност? Вече корпоративната социална отговорност се смята за професия. Има такова обединение на експертите, които работят в нея. Стопанския факултет на Софийския университет има специалност по устойчиво развитие, което също помага на хората, които са заети и в бизнеса, и в неправителствени организации да подобрят знанията си. Има сериозни стъпки. Но, както казах, все пак световните индекси показват, че ние сме развиващо се общество в тази тема, така че тези инициативи са много нужни и всъщност ние се опитваме да помагаме и помагаме на компаниите да развиват повече капацитет, да участват в подобни сериозни академични обучения, за да могат да планират и да изпълняват по-добре социалната си отговорност. Каква беше 2021 за дарителските кампании? 21-ва година в сравнение с 20-та година беше малко по-слабо активна като обем. Нещата сякаш се върнаха в своя коловоз и според мен след 20-та година, в 21-ва година видяхме неправителствения сектор с едно ново лице. Кризата донесе по-голяма мобилност на услугите, помогна на организациите да се дигитализират, да по-стройно да построят процесите си на работа, така че да могат да ги правят и от къщи, и от в мобилни услуги, така че секторът се укрепна през 21-ва година и така наистина посреща предизвикателствата на тази година по-подготвен. А дарителите са винаги с нас, когато им говорим открито, честно, когато за организациите, които общуват често с дарителите, със своята общност, представят добре работата си, за тях няма проблеми, перспективите са светли да разширяват кръга на хората, които ги подкрепят.